Play и днеска ще ви покажа как можеш да си инсталираш песен от YouTube. Пишеме YouTube и най-интересното е пишете mp3.org и това. Тискате тук. Излиза ви това. Като цяло. И сега пишете горе. Правите нов раздел. Влизате в Google. Пишете YouTube. Влизате вътре. Пишете, например, било каквото било. И влезете вътре. Пускате го. После даваме пауза, за да не шуми много. И после правиме така. Извинете. Правиме ей така. Десен бутон или с Ctrl и C. Натискаме, копираме. После влизаме тук. Тук така. И триете. После с Ctrl и V слагаме. И натискаме Convert. И натискаме тук Download. Аз сега няма да го правя, защото не искам да инсталирам. Имам я вече. Така че да съм ви помогнал, да съм бил полезен и до следващия път. Чао!